Здравейте, Майнкрафтъри! И сега... Къде сме ние? В BG Play, да. Ние сме в BG Play. IP ще има в описанието и само искам да кажа, че това е един много готин сервер. И не мога да намеря в момента. Ето. Всеки ден ивенти от 8 часа. Това е страхотно. Даже днес ще има ивент от 8 часа. Всеки ден, всеки божи ден ще има евент. От 8 часа в BG Play, IP в описанието. Надявам се да ви харесва сервера. На мен много ми харесва. И да, с тех шерпърс. Сега, да ви покажа някой от ларповите. Има ларп, един визит. Да, знае съм. Сега ще напишем опа, малко правописна грешка. Малко да ви поздравя така. И да. Ето, казаха хай. И да, явно само той. Сега. Това извинете. Така, сега ще им кажа да дойдат при вас. Арена 1. За да видят. За да видите. Я сам да видя тук. Ооо. Добре. Сега ще се бим с професионалист. И сега ще го пребивим. Ще го пребим. Естествено, това е една от тактиката. Не мога. Еми, ще стреляме с лук. Както виждате, този печ е страхотно темпо. Така. И убиме. Така, сега да отидем на спам. Значи, до 8 часа искам всички да сте дошли тук и да ме поздравите. Аз да ви поздравя, да кажете едно здрасти. И така, да знаете, аз съм без никаква броня, но си крия хубавата броня в Ender Chest. Надявам се да ви хареса клипа. Нека сега да ме убият за завършек, защото съм на малко бучета. И довиждане!